помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Софийско дерби имаше достатъчно заряд, достатъчно агресивност, напрежение. Мисля, че така постигнахме един отличен резултат, който е най-важното в края на краищата. Радвам се, че отбора е в отлично физическо състояние. Мисля, че по начина, на който сме подготвили отбора, нямаме проблеми да играем сряда събота, дори с едни и същи играчи. Въпреки всичко, поосвежихме така нашия състав с човек в средата на терена и отзад, имам пред Машадо и Гърсевиш. Получи се един не лош матч. Нормално през второто по време с човек по-малко приехме играта в нашата половина и дадохме инициативата на противника, защото знаем, че и там сме силни на контратаката и по този начин съумяхме да отбележим и третия гол. Едно преимущество, едно превъзходство, което мисля, че е неоспоримо. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.